Здравейте на 22 септември с Култура БГ и честит празник на онези, които харесват да бъдат независими, защото има и такива, които не харесват тая работа. Какво ще ви представим днес? На първо място изложбата Изтезания на Андрес Серано. Аз не знам точно как е Андрес или е Андрес би трябвало да е Серано, нали? Да, ето. Или Андрес, ами ето, вече бърквам се. На господин Серано в Националната галерия в рамките на 14-то издание на Майстори на фотографията. Един изключителен артист. Много ми е приятно, че ще говорим за него, заедно с Яра Бубнова и Гергана Модова. Добре дошли. След това ще ни гостува и пианистът Фидоси Керчев, който ще свири Брамс в зала България. Фидоси Керчев ще ни гостува естествено. След това пък Фоли Фоли, новият артистичен проект на Константин Кацарски ще представим и се насочваме към Александра Гюзелева, която е в пространството на Ялта Арт Рум. Здравей, Шани! Здравей, Дими, и честит празник! Ялта Арт Рум днес открива втория си сезон. Това малко театрално пространство, създадено преди година от Василена Винченцо и Васил Дуев, успя да привлече за един сезон вниманието на зрителите, на наградите. Имаше номинация, много премиери тук. И тази вечер започва с премиера Outsider, се нарича спектакъла, на Театър Зонг. Театър Зонг, припомням на нашите зрители, това са Боян Арсов и Дина Маркова, които направиха два много успешни проекта. Също получиха награди. Тя за дебют, той за Икар, за мъжка роля. Така че ще научим какво предстои от новия им проект. Само след мъничко, както виждате, те се подготвят, репетират. Последни приготовления преди премиера. Желаем и успех. Ще научим след малко и повече, но ние се отдаваме на изтезание с Андрес Серано в Националната галерия. Пак повтарям, в рамките на 14-то издание на Майстори на фотографията. И така, откъде да започнем? Значи това е един забележителен творец. Ще пропусна госпожа Модова в началото и институционално ще се насоча към госпожа Бубнова. Благодаря. Това е наистина изключителен художник. Той е фотограф. Неговата основна, почти единствена медия, съвсем доскоро е фотографията. В центъра на неговият интерес винаги е човек. Това звучи изключително повърхностно, обаче във всичките серии, с които Серано стана известен, още от края на 80-те години, те са посветени на хората. Той има и сериите с подчертано скандален характер. Този характер е предаден на неговите произведения от зрителите и съответно институции, започвайки с първата му нашумяла серия, която се казва Реално потапене. На нея принадлежи всеизвестния Peace Christ, снимката на разпятие, снимката на изображение на разпятие, да сме точни, върху което се пикае в процеса на уринирането на някой. Андрес Серано има много сложен происход. При всички положения и до днешния ден, вече на 70-ти нещо години, той твърди, че той е християнин. Той в традицията на католицизма е възпитаван и вероятно това го кара много често да се връща към религията и към взаимоотношенията на обществото. Религията като институцията, не толкова вярата, колкото религиозни девалвирани догми, метафори, различни такива неща. Оттам идва и тази скандалност. И разбира се, Серано е известен с тези серии. Едната от тях е Америка, където той прави гигантско количество снимки на хора, конкретни портретни снимки на различни американци, с присъщо на тях облекло. Обаче, то може да бъде униформено, може да бъде абсолютно маргинално. В тази серия има и портрет на Доналд Тръмп, преди той да стане президент. След като Тръмп е президент, Серано прави една друга серия, която отново, така да се каже, посрещана с противоречиво отношение на отвращение и възторг, защото тя е също посветена на Доналд Тръмп, но вече в неговата политическа роля серията се казва Играта и се занимава с търговската промоция на образа и идеята на Тръмп чрез различни предмети, сувенири, плакати, публикации, неговата явяване в телевизията. Това, което ние представяме в Националната галерия, е голяма заслуга на фундацията Мусис и на Гергана Модова конкретно. Според мен едно от най-актуалните неща, които всички би трябвало да видят и винаги да го имат някакси в съзнанието си, това, че нашето общество оказва се, периодически прибягва
към измъчвания с съвсем официални форми на разрешение, достъп и допуск. Че това тотално не звучи като средновековен кошмар, че това тотално не се прави от хората, които имат психологически девиации, а това са съвсем целенасочени действия, които са оправдани, така да се каже, от противопоставянето на бялото и черното, на истината и неистината, за да се получи информация, която съответно бялото иска от номинираното черно, в дадения случай, така да се каже, метафорично, естествено казвам. Серията е изключително ефектна като визия, която въобще е присъща на Андрес Серано. Тя е невероятно естетизирана и създава една много особена дистанция между зрителя и кошмара, който той гледа. Тя представя нещата в театрализирана форма, обаче тя е много откровенна и с текста, и с обясненията към снимките, и с самата ситуация там. Поредният случай, в който Серано говори страшни неща за нас самите, за нашето съвременно общество. А това трябва да се говори. Това е и в крайна сметка голямата задача на изкуство, да говори за проблемите на нашето общество, защото, окей, може, разбира се, и облачета, и цветенца, и всички тези неща, които ни заобикалят варфаронски, можем, разбира се, и това е някаква форма на разказ, но всъщност дълбоките теми, важните теми са това, и особено като има такива творци, които могат по този начин да го разкажат. Това е наистина много впечатляващо, което той прави. Той затова е и майстор на фотографията. Не случайно. Понеже може да разкаже едни такива стряскащи истории по особено живописен начин, да. И да информира публиката за дълбоките, най-тайните такива дълбоки неща, които се случват в човешкото съзнание, когато едно човешко същество причинява определени действия на друго с цел да получи информация в полза на дадено общество, но в крайна сметка това е работа на един друг вид хора. Не на нас, ние се занимаваме само с изкуство. Лошо е, че може да ни се случи, то това е така, да точно не дава Господ. Точно на нас няма да ни се случи, най-вероятно. Да, добре. Ние имаме информация свързана с култура и много бихме искали да споделяме постоянно в медиите, така че това. Да, добре, не, аз много се надявам, че няма се занимавам да падна и пак казвам да пази Господ, но темата за болката, за това да причиниш насилие на друго човешко същество с някаква цел, тя е ясна, неясна, за съжаление понякога и за удоволствие. Ами да, самия Серано казва, че докато е снимал серията в продължение на 6 месеца, всъщност това е възстановка, сцените, които виждаме, са възстановка на кадри, изтекли в медиите преди доста години, 2004 година, от иракския затвор Абу Гариб. Така че това, което ние виждаме в серията изтезания, всъщност са реални ситуации, които наистина се случвали и много вероятно продължават да се случват в света. Стрес-позите са били подпомогнати с помощта на френски пенсиониран командос, за да бъде всичко съвсем реално и реалистично. По начина, по който се е случвало, всеки има различен праг на болка, затова той е бил там да помага. И самия Серано казва, че е изпитвал по някакъв начин опиянение от това, че може да контролираш по такъв начин друго човешко същество. Това е интересното, но в крайна сметка серията Майстори на фотографията се занимава с представяне на различни автори, различни серии, така разбира че това е просто едното лице на фотографията и се надяваме зрителите да проявят интерес. Положихме усилия да сложим много текстове и видео, което обяснява цялата история на серията Torture или изтезание на български, за да може хората да разберат наистина какво виждат по стените в Националната галерия. И да се запознаят с тази история, защото тя е много наболяла и много журналисти се занимават с нея. 2004 година всъщност Саймън Хърш печели Пулицър за разследването за въпросните кадри от Абу Гариб. Така че това е нещо, което продължава да се случва и той самия казва, че изтезанията върху хора биха спряли само единствено, ако няма военни конфликти. За съжаление, ние знаем, че един такъв се случва точно в момента.
И очевидно не сме си взели поука от това. Това беше идеята да покажем точно в този момент Андрес Серано или Андрес Серано, защото темата е много актуална към световните събития. Да, изкуството винаги е актуално, някакси се оказва и това е безспорен факт. Голямото изкуство успява някакси да бъде винаги, даже и отвъд конкретиката, то винаги работи в полза и в синхрон с заобикалящата ни реалност, която е точно такава, каквато е, а именно отвратителна, неясна, изпълнена с абсолютно тревога, бих я нарекал, за бъдещето. За съжаление, никой не слуша какво говори изкуството. Все пак серията на Серано, която работи, не случайно в неговата серия има всички тези символични снимки, свързани с места и обстоятелства, които човечеството винаги е казвало последно. Да. Няма вече Бухенвалд. Последна война, последни измъчвания, последни лагери, където така се зверства едни хора, нали, измъчват други хора. Никога повече това няма да се случва и то се случва и се случва и затова той набира тази историческа дълбочина и това наистина тази серия. Съвсем очевидно, той има и други подобни серии, които са свързани, например, с бездомни в Нью-Йорк и в Брюксел, където всеки път той някакси се опита да каже, спрете се, обърнете внимание все пак, ако сами не го виждате по някаква причина, бидейки заети или с някакви други нагласи, обърнете внимание, това възможно да не съществува. Ето тази серия, която сега се показва в София, в момента, в който вече имаме информация за това, че има измъчвания в войната на Русия срещу Украина, отново, т.е. ни отново, никога нищо не е последно. Преди това е било Гуантанамо, за последен път човечеството научи съдебни процедури, никога повече. И отново, и отново. И в този смисъл, аз бих казала, тази изложба и тази серия на Серано е колкото поучителна, толкова и красива. Едното някакси нивелира другото. И чудесно се гледа. Просто така гледаема. Важно е да се каже, че това е всъщност изкуство. И то е изкуство от възможно най-високо ниво. Нали, изтезанието като плашещо наименование е съвсем точно, но всъщност това е една изключително красива поредица, смея да го твърдя, защото това е така, големия майстор прави красота дори от зловещата тема. Нали, крайна сметка, това е неговото голямо постижение. Да, и то не е за пръв път в неговата работа. Да, за нас е голяма чест, че такъв световен артист се показва в Национална галерия и се надяваме да има много и още повече от тях в залите на Квадрат и на Двореца. Само искам да кажа, че това е поредното издание, което е част от културния календар на столицата, което също е една така добра поредица, която се случва и ако удобно да използвам момента. Макар да поздравя Дими Стоянович и Лиана Караджова за прекрасната изложба в Софийска градска галерия, защото вас няма кой да ви представи и похвали. И аз използвам тази възможност от Дими Стоянович като артист и той в Софийска градска галерия. Еми няма, да. Изкуството привлича самодейците, то отдавна е казано. Но наистина сега сравнението с Серано е малко, не случайно не споменавам първото му име, сравнението с Серано е малко неловко от всякаква гледната точка. Той има по-дълга биография. Малко по-дълга, малко по-така е натрупа в тази фотографска посока. Аз се връщам и за чисто художествените послания. Тоест, художествените послания, които се опитват да комуникират трудните теми. По какъв начин обществото се припознава с тях? Защото не знам, вие ще ме поправите или не, Серано работи именно в разобличаването на фалша, който ние предпочитаме да избираме за своя опора. Поне аз така мисля, че хората не искат да им се говорят за лоши теми. Преобладаващата част, разбира се, или някаква част, но важна част, трябва да се говори меко, сладко, да е малко шегичка, да се пусне нещо, да бъде симпатичничко, нали, винаги е с умилителна. А голямата тема, някакси, ало, не, това са много трудни неща, много е, болно ми е, тежко ми е, няма да го гледам. Как се лекува това? Това е защитен механизъм, естествено, на всеки човек. Да, но и това даже някакси, вероятно, в физиологията е заложено.
голяма част от изкуството, както се казва исторически, говори за нещото, което обществото не иска да разпознава и не иска да го признава за себе си. Винаги по-лесно, когато това се случва в приказна страна, с приказния лош там, демоничен герой, който измъчва някакви приказни, прекрасни хора. Присрано, според мен, това се получава, защото той не се страхува от конкретиката. Разбира се, това е сценични фотографии, той създава тези ситуации, т.е. той в известен смисъл, той знае какъв ефект цели и част от мейкинга на снимките е показана в изложбата, но и защото непрекъснато това са хора, това са просто някакви конкретни хора, а не са лозунги, заглавия и някакви други неща. Аз бих казала, той се научи в своята биография през дългите години, той се научи да създава един такъв глянцов слой върху своите неща, който подвежда и кара хората, всякакви хора има на този свят, кара хората да бъдат привлечени от този така глянциран, като на скъпо списание или издание слой, да бъдат привлечени към неговите снимки. Но това, което ни досега не сме казали, че в деня на откриването на тази изложба в Националната галерия имаше и премиерна прожекция така, за европейската територия на първият филм на Серано, който се казва Бунт и който е посветен на събитията в града Вашингтон при превземането на Капитолия. Този филм, филм е абсолютно невероятно направен, защото филмът има много ясно политическо послание. Аз даже бих казала, политическа ориентация на автора става съвсем очевидна. Обаче филмът, който е направен от оказали се в публичността клипчета, които са снимали участниците, създава една невероятна представа за някаква обективност. Той снима отвътре. Т.е. де-факто той монтира, нали? Той монтира това, което се случва отвътре. И филмът, който блестящо е монтиран и редактиран, успоредно с това той е много страшен, защото той показва как хората с много добри намерения, ако ние, така да се каже, предварително не сме си задали кой е добър, кой е лош, хората с много добри намерения, с едни съвсем очевидни убеждения, които те изказват, стоейки в тълпата, те са написани върху лозунгите, те са готови да дават интервюта. Те са за доброто. И в един момент те се превръщат в една агресивна, дезориентирана тълпа, която, да, тя се припъва в това, че тя реално не знае какво да прави. Те са толкова силно за свое си добро, че те са готови и да убиват по пътя. Защото те си имат невероятна убеденост в това, че те са прави. И той се умява да извади във филма това стряскащо усещане. Ние някакси всички себе се смятаме, че ние сме по-прави от другите и сме готови да отстояваме обикновено по-скоро във Фейсбук и Твитър нашите убеждения. Но тези, които са ето, излезте на площадите. Тези хора са излезли. Те обясняват. Пари няма, аз там в селското панство работя, еди кой си, еди какво си, никой не ни, емигранти да, а ние не, а вярата къде, а семейството къде, а провинцията къде, която никой не зачита. И в един момент тези съвсем нормални някакви неща, ние ги слушаме по всякакъв вид протести, се преформулират в един бунт, който става ето безпощаден по отношение към този, който не е съгласен с теб, към този, който представлява закон, като там охранители разни на Капитолия, към тези символни фигури, които отсъстват на място, но, на които ти ги унижаваш и ги обиждаш чам там, чрез всякакви унизителни действия в офисите на публични лица. И за мен този филм е някаква форма на откровение, колко бързо и лесно се преплъзва индивида, особено когато е подкрепен от подобни мнения, от отстояване на своята истина към унищожаване на истината на другия. Точно така и се стига. До много крайности това го познаваме пък от историята до немай къде. До кога ще можем да видим също изложбата, е важно да кажем. До 27 октомври, а във връзка с премиерната прожекция на филма Бунт, през ноември месец Андрес Серано ще бъде в България, за да го представи лично и да може да се срещне с неговите почитатели, да разкаже за филма, за творчеството си
и въобще да го видим на живо. Прекрасна възможност. Надявам се, че ще го домъкнем по един или друг начин и в нашото студио, за да го подложим на кръстот, да го изтезаваме, както само ние умеем. Да. Много благодаря. Прекрасен проект. Изключителна новина за всички нас, които обичаме фотографите и въобще голямото изкуство, че можем да видим тази изложба. На добър час. Не се съмнявам в нейния успех. На вас. Връщаме се при Александра Гюзелева, както разбрахте, в Ялта Art Room. Дими, на мен ми е изключително приятно да пожелая на добър час на спектакъла Outsider, премиера тази вечер, както и на втория сезон на Ялта Art Room. Какво да очаквам? Сега ще си говорим за всичко около този спектакъл. Заедно сме с Боян Арсов, с Дина Маркова и с Васил Дуев. С него пък ще си говорим за Ялта и предстоящия Ялта Art Room и за предстоящия сезон. Но първо на добър час, Театър Зонг, казвам на нашите зрители, два прекрасни до този момент спектакъл. Сънят, как беше, Живота е сън по Калдерон и Отело Гибелта на Идеалиста. Сега трети самостоятелен проект тук в Ялта Art Room. Текст създаден от Дина Маркова и под режисурата на Боян Арсов. Аутсайдер. Какво да очакваме? Какъв е този текст? Може би първо Дина. Аутсайдер е един текст, който е в жанра на филм-нуар. Разказва историята на един детектив, който иска да разплете един случай от преди 15 години. Криминален. И попада на едно място, където има шепа хора, които са се отделили от света и живеят по свой начин, търсят нещо свое. Всъщност, метафорично, аутсайдерите в пиесата, те бягат от един свят, който е срещу тях. И те се събират тук на това място, където доктор Ема в ролята Дина Маркова. Цялата в бяло. Цялата в бяло. се опитва да лекува душата им. Добре, тези, които дойдат да гледат зрителите, ще научат. Всъщност няма как да разкажем какво се случва на сега. Но актьорите, които подбрахте, с кого работите, съвсем млади хора? Всъщност съвсем случайно, не съвсем обмислено до край, се оказа, че всички, които участват в проекта, са студенти, бивши ученици на професор Танковска. Ние сме завършили заедно в един клас с Дина, заедно с Владимир Ковачев и Мартина Кръстева, които са други двама актьори, и най-малкия клас, най-младите актьори, които сега завърших. Александър Андреев и Захари Турманов. Те са от последния клас на професора и те са част от екипа. И ето, колко така се оказа неочаквано и приятно, разбира се. За нас е много голямо удоволствие да открием сезона на Ялта Art Room, което е едно от малкото независими пространства за театър и изкуство в България, а и в София, нали, в София и в България. Така че ето, може Васил да каже какво ни очаква още в този сезон. Чакай сега, с Васил след мъничко. Аз взех ролята на репортера, ли? Няма лошо. Но Дина и на сцената, и актриса. Вашият тандем работи по този начин, т.е. режисура, текстове, всичко в едно. Да, Боян е и сценограф и на това представление, и костюмограф, както и на Живота е сън, и на Отело Гибелта на Идеалиста. Сега си поставихме ново предизвикателство. Аз написах текста и участвам, пък той ме режисира, нали, което, с което просто искаме да кажем, че е важно да има експерименти, свобода в изкуството и риск, а не както аутсайдерите. Нека да бъдем аутсайдери, по-добре и да рискуваме, отколкото да се съобразяваме с едно общество, което има много повърхностни, често, критерии. След малко ще ми кажете какво става с театъра Зарян, където ще играят Живот и сън и Отело Гибелта на Идеалиста. Ето сега вече даваме думата. Уважаеми Васил Дуев, на вас. Тайк. Кажете, миналия сезон, нека да припомня на нашите зрители, няколко премиери в това напълно ново пространство, което започнахте заедно с Василена Винченцо преди една година. Да, здравейте, честит празник. Честит празник. Да, сега понеже подаваме много проекти и неща покрай разни програми, кандидатстваме. Да. И така се наложи да поизборим какво се е случило. Общо някъде около 70 събития са били миналата година. Тук, да. 7, да, собствени премиери, нали, защото и много представления и творчески акции са дошли от предишни пространства, там награда Икар, Аскер номинация,
и още там награди. Някъде 7 ги изброих така номинации, награди, mm-hmm. нещо такова на 7 ни върви. А този сезон, да, продължаваме с така произведения на млади артисти. Сега имаме Outsider, следващия месец предстои също авторски текст, Burnout се казва, на едно младо момиче Татяна Йолинска. Общо, те прекъсвам, само вметвам, повечето, които играят тук, поставят тук, са млади хора, които те първа се научават техните имена. Ами да, да. Василена това се шегува, че трябва да идват хората да ги гледат тук, защото ще са едни от първите, които ще гледат тези бъдещи звезди. Добре, следващия месец казваш Burnout. Да, имате, имате ли програма до края на сезона? Или все пак има, но тя винаги ни изненадва, защото хората идват с някакви красиви предложения и ние, ако виждаме качество, разбира се, се съгласяваме те да станат част от репертуара на Ялта Арт Рум. Вече са започнали репетиции на следващото заглавие, което е Леон Силена, да, по класиката на Георг Бюхнер, с режисьор Боян Кърчолов. Добре, пожелавам на добър час. Подготвили сте отказ, който ние да видим. Колегите ми дават знак, че идва ред за него. Само тогава с две изречения за спектаклите Отело и Животът е сън в театър Зарян. Ще се играят ли? Какво става? Еми, това за сега е една енигма. Такът разни разговори, срещи, но театър Зарян продължаваме да не знаем дали ще продължи да съществува в стария си вариант, под старите условия, или поне леко променени, но не съвсем недостъпно за артистите, които играят там. Добре, пожелавам на добър час и дано да се разреши този... Кажи... Може би само да кажем, че Национален фонд култура подкрепя представлението Outsider и че се надяваме с НДК ситуацията да се разреши и стига да има воля всъщност театъра Зарян да съществува. Добре, пожелавам ви на добър час тази вечер, 19.30, премиерата на Outsider, на добър час на Ялта. Надявам се, че ще се виждаме често. Боян, дай знак за начало, да, на отказ. Можем, можем. Можем. Начало на репетицията. Част от сърце за новия сезон на Ялта Арт Рум, любимо ново пространство за култура в центъра на София. А сега захождаме плавно, макар че няма да говорим за лудост вече тук, защото ще говорим за Брам с Фидоси Керчев, един прекрасен пианист. Предстои концерт така, само за Брам в зала България. Мехлем за душата. Истинско удоволствие, господин Керчев. Браво! Благодаря. Здравейте и честит празник на всички. Честит празник, разбира се, да не забравяме, защото делника толкова ни е затиснал, че забравяме да празнуваме и то на наистина дати, които заслужават какъвто е днешната. Точно така. Да. Добре, че подсетихте. Не, че не сме поздравили в началото. Да си кажем каквото трябва за концерта в зала България, който е на 25-ти. 7 часа. От 7 часа, традиционен час. Брамс. Разбира се, Брамс, аз искрено ви завиждам, че така ще можете и да изпълнявате този тотален гений, който, дете се вика, е така, една от последните ни утехи в съвременния свят, изпълнен с толкова много бездарие. Този композитор е нещо невероятно.
Определено едно от най-големите имена на романтизма. Специално този концерт ми е любим и грандиозен с епичен размах. Концерт на контрастите, както може да бъде наречен. В интерес на истината не се изпълнява толкова често. Говорите за втория концерт. За втория концерт на Брамс. Не се изпълнява толкова често. Но още при създаването му, при премиерата му през 1881 година, както и до ден днешен, концертът е харесван и много добре възприеман от публиката. Ами да, той говори на един абсолютно, как да кажа, на абсолютно човешки, на абсолютно нормален език. Тук едно дете спокойно може да разбере разказа на Брамс, който е вътре и да почувства тази емоция, която е предадена. Така е, да. Той съчетава в този концерт, може да открием голяма част от неговия живот. В тези четири части, както той запазва класическата форма, тричастната класическа форма и добавя скерцо накрая, което всъщност се счита, че е било част от цигулковия му концерт, която обаче в последствие е преработена за пиано, за да не бъде загубен материал. Да, изключително интересни има факти и от неговия живот, и от... Въобще Брамс е един страхотен разказвач. Той се умява с музиката да прави невероятни разкази. Абсолютно. Това е един... Даже бих казал, може би, любимия ми композитор, който обичам да свиря не само като концерти за пиано и оркестър, ами дори и солов материал и по конкурси. Просто публиката го обича и смятам, че абсолютно всички изпълнители трябва да имат в репертуара си голяма част от произведенията на Брамс. Напълно ви подкрепям в това отношение, защото без Брамс животът би бил доста по-сив и неприятен. А в същото време да кажем, че той е един много, много сложен за изпълнение композитор. Много сложен за изпълнение, чисто музикански, а и на техническо ниво. Просто цялостно в музиката му, и специално, нали, говорим за втория концерт на Брамс, съчетава едно много високо ниво на техника, смесени различни технически елементи. Той много е обичал да включва всякакви видове терцови пасажи, октавови, което е изключително трудоемко, но когато се подходи с любов към концерта и се работи методично, може да се получи много добре. Абсолютно може да се получи много добре и човек може и да прегори, нали, ако е изпълнител, трябва да кажем, с Брамс, защото не вие във всички случаи, защото вие имате и опит вече натрупан в тази посока, истински като изпълнител. Но в крайна сметка човек трябва да си даде сметка за наистина ужасяващата на моменти задача да преминеш през това, което е написал. То, нали, в крайна сметка и въпрос на възможности. Абсолютно. Не, да. Не всеки може, защото и не всеки хоровица. Какво да правим? Нали? Така е. Да. Така е. Но да, вие казвате от колко време е вашата връзка с Брамс? Ми е на мен пък интересно. Аз за първи път свирих Брамс с оркестър, както да. Виждаме и на клипа. Виждаме. С майстор Станислав Ушев в Шумен, когато бях на 17 години. Тогавашната ми преподавателка тук в консерваторията, професор Жени Захарева, ми даде този концерт. Каза, все още си на такава ранна възраст, но смятам, че това е произведението, което ще ти донесе най-много успехи в кариерата ти. И е хубаво да започнеш да работиш сега по него. И за което съм изключително благодарен, защото постигнах наистина много точно с този концерт. Успях да го свиря с много най-различни оркестри. И ето, че сега имам възможността да го свиря и в зала България с Софийска филхармония. И естествено да работя с маестро Константин Илиевски. Точно така, да кажем и няколко думи за диригента, тъй като него нямаше как и него да привлечем в нашото студио. Да кажем няколко думи и за него, също голямо име. Аз не се познавам лично с него. И сега ще запознаем. Това ще бъде, да, точно така. Сега ще се запознаем и за първи път ще бъдем на една сцена. Развълнуван съм от което. Знам, че той работи в Братислава, да, диригент е на радиооркестъра. И съм чувал изключително хубави неща за него. Професионалист голям, така че нямам търпение да се видим утре на репетиции в зала България. Ще бъде прекрасно. Все пак и за другите акценти в програмата може да кажем някои думи. Много хубаво избрана е програмата. Защото не е само втори концерт. Не е само втори концерт, също така и втората му симфония. Аз силно подкрепям идеята, когато се свири нещо, когато се свири концерт за инструмент и оркестър, другата част от програмата да бъде също от този композитор, за да може публиката да възприеме цялостната идея и музиката на съответния композитор. Да, макар че, разбира се, Брамс е изключително сгоден, както се казва, за всякакъв романтически разказ. Нали? Да. Той и в контекста на негови гениални колеги също е много, много слушаем.
много добре се съчетава и с класически репертуар, тъй като Брамс много е харесвал Бетовен като композитор. Той дори в собствените си произведения. От това си приличаме с Брамс, вижте какво нещо, да. Но не и по-друго, да съжалявам. Да, той дори в собствените си произведения включва части от класиката и взаимства някои идеи, съответно от Бетовен, като естествено ги променя. Но специално за вторият концерт е взаимствано, мога да кажа, началото от петия концерт императорския на Бетовен, защото то пианото встъпва веднага след много кратко интро на оркестъра. Точно. Повечето концерти има дълго интро, както може да видим и в първия му концерт за пиано. Има дълго интро на оркестър и чак тогава встъпва пианото, което е различно в вторият. Точно така. Не, въобще и Бетовен с неговата пионерска дейност въобще в развитието на музиката. То какво е без трите бета? Да. Бах, Бетовен, да, да, Брамс. Да, ужасна работа би било. Разкажете ми малко и за вас, за вашата кариера, как върви и за вашата работа, защото то кариера е малко мръсна дума вече. Звучи се едно кариера банка. Аз завърших магистратура тази година в Брюксел, в Кралската консерватория. И сега продължавам една допълнителна година в специализирана магистратура за подготовка за концерти, за конкурси и така нататък. След концерта ми в Зала България в неделя, две седмици по-късно ще имам концерт с Плевенска филхармония, с маестро Найден Тодоров. Тогава ще свирим Шуман в Плевен. И малко по-късно през годината и началото на следващата година имам планирани концерти в Белгия, също така с оркестър. И от време на време пътувам и по други европейски страни, което смятам за едно от хубавите неща в нашата професия. Ето, това е живота на музиканта, разбира се. Абсолютно. Как. Желая ви от сърце успех в това, което предстои. Ние ще бъдем там, разбира се, има си хас, няма как да пропуснем едно подобно събитие и съм сигурен, че ще има една много хубава стиковка с прекрасна Софийска филхармония. Разбира се, аз също се надявам и съм, всъщност съм убеден, че ще се случи, ще бъде много хубав концерт. Се надявам да дойдат хора, да има публика. Разбира се, както на всеки един концерт на Софийска филхармония. Прекрасен почивен ден, неделен, да, в който всички тръгваме към Зала България да слушаме Брамс. Какво аз не мога да си представя по-хубав завършек на седмицата. Да, аз съм много щастлив от този факт и пак казвам, че голямо удоволствие да изпълня точно този мой любим концерт на тази сцена. Имах участие миналата година на Софийски музикални седмици. Тогава свирих с Видинска филхармония, да, Чайковски първи концерт. А по-рано, няколко години преди това, когато бях ученик още в музикалното училище в София, при Любов Шишева, свирих с... Тогава дебюта ми в Зала България беше с оркестъра на радиото. Тогава също свирихме Чайковски първия концерт. Да, ние даже бяхме подготвили и сме пуснали, мисля, докато говорим ваше изпълнение на Чайковски, така че да, напълно сме вътре в темата, но така, пак казвам от сърце, успех в неделя, успешни репетиции, естествено, както благодаря. Се казва, този матч е изигран вече. Точно така. Остава вече само радостта от изпълнението на живо с публика. Благодаря за поканата, искам да поканя всички в неделя в Зала България в 19 часа. В програмата ще чуете Брамс, втори концерт за пиано и оркестър и втора симфония. Точно така. Ние се присъединяваме към тази покана от сърце. Благодаря много. Продължаваме пак с музика на 20 септември, с празничен концерт. Официално се откри бюст паметник на композитора академик Петко Стайнов в алеята на творците в Борисовата градина. Монументът е до откритата сцена Лятна естрада. Идеята за поставянето на паметника беше свързана с 125-та годишнина от рождението на Петко Стайнов, което беше миналата година. Но процедурата по получаването на всички разрешения беше твърде дълга, така че не успяхме да го поставим през 2021 година. Идеята е първо, разбира се, да остави колкото се може по-дълго във времето, но също така и да позволи на следващите поколения да научат кой е Петко Стайнов. Защото тези образи, които се намират в градината, те са поводи, за, особено за младите хора, да търсят допълнителна информация.
Емоцията, както може да се очаква, е голямо вълнение. Искрено казано, последните нощи не съм спал. Особено като имаше колебания по отношение на метеорологическите условия, дали ще успеем, дали няма да успеем. Това, че е в Борисовата градина, че е в съседство с останали негови колеги, ако мога така да кажа, Панчо Ладигеров и Филип Кутев, Емануил Манолов, Дико Илиев, както виждам, неговия паметник вече е факт. Го знаех само като добро намерение. Обстоятелство, че е тук до естрадата, която има много интензивна, много интензивен концертен живот, гарантира, че много хора ще видят и паметника. Някои ще питат за кого става дума, други пък ще им обясняват за кого става дума. Така че за мен изборът на това място е много сполучлив. За мен винаги е било голяма гордост носенето на това име, но и много голямо задължение, тъй като това име, което задава един определен стандарт, който до сега съм се опитвал да поддържам. Не знам доколко съм успял да го направя. Но във всички случаи, разбира се, факта, че носи името на Петко Стайнов, предизвиква само положителни емоции у мен. За Петко Стайнов публиката е била по-важна от самото творчество. Многократно е пояснявал, че творческата, музикалните произведения преди всичко нямат смисъл, ако не достигнат до публиката. Той не схваща, т.е. противопоставя се на общо взето разпространеното днеска становище, че изкуството е нещо, което удовлетворява потребността само на тези, които го създават. Изкуството, каквото и да е, то има дълбок социален смисъл, то е форма на общуване към хората, така че това, че паметника е тук, мисля, че отговаря на неговите разбирания за отношението творец-публика. А сега ще говорим за Фоли-Фоли, новият... Надявам се, че правилно ударението, след малко ще говорим за това. Фоли-Фоли, новият артистичен проект на Константин Кацарски. Албумът, конкретният, се казва... Как се казва? 3AM. 3AM. Сега ще получите пълно разяснение за всички етимологии, защото това е важно. Фоли-Фоли е и с изключително интересна така история. Е самото наименование, господин Кацарски. Да, добре дошъл. Първо честит празник. Честит празник, да, на всички. Днеска наистина е много хубав празник. Точно. И се радвам, че имах възможността днес да представя този нов проект, тъй като това е изцяло нов мой музикален проект, както и дебютния албум на този проект, 3AM. Всъщност името на проекта идва от думата фоли, която е се използва от някои племена в Западна Африка. Така че всъщност не е случайно, тъй като самия проект музикален е изграден изцяло върху необятния звук на ударните инструменти и тяхната пастрота, която имат, тъй като те са наистина адски много. А първата колаборация на ударните инструменти е с гласовете на две американски изпълнителки, една от които е и има и множество награди за госпел музика, Фънми Еки, както и Тифани Бу, с която сме работили вече и по други по-мои музикални идеи, така че се познаваме от преди доста време с нея. Наистина беше много вълнуващо за нас да започнем този проект, тъй като никой от нас не беше правил подобно нещо преди това. И така бяхме много развълнувани. Всичко стартира миналата година, в края на миналата година, по Коледа. Правихме онлайн срещи, тъй като те живеят все пак в щатите, аз съм тук. И така някъде пролетта изяснихме цялостната концепция на проекта и реалните записи започнаха в началото на март. След това направихме кратко прекъсване, тъй като Фън Мяки е все пак и активен музикант и имаше турне с групата и в Европа. Така че прекъснахме за около месец, след това отново започнахме записите. А лятото го смесих в моето студио в Южния Прованс на България, където прекарвам лятото си с сина ми. Къде точно? Интересно ми става, защото и аз много обичам Прованс. Това е един прекрасен град, много близко до София, Благоевград.
Е, да. Така че да, направих по време на пандемията и там едно студио, за да може да работя и там. Тъй като вече съвременните технологии дават възможност да се работи от дистанция. И между можете другото, и от връх Тодорка да вече да работите, няма никакъв, така, проблем. Никакъв проблем. Дори последните години беше създаден и софтуер, който позволява запис на и то професионален запис от разстояние. И един от траковете в албума беше записан директно в моя компютър, като артиста, който записаше, беше на хиляди километри. Така че ето, че има и тази възможност. О, и между другото, това е много полезно за нас, защото музикантите и артистите, тъй като ние търсим тези нови форми на общуване и някак си това ни помага, за да може да правим интересни колаборации с хора, които живеят навсякъде по света. И мога да кажа, че това е началото на този проект, а съвсем скоро ще има и колаборации с други артисти, тъй като това е отворен проект. Първата колаборация беше с тях, сега ще продължа с един много интересен български музикант, композитор, продуцент, който живее в Франция. Тези дни в България ще имаме среща. Кой е той? Виктор Бенев се казва. Така че имаме среща с него и ще направим няколко неща заедно. Така че наистина това е самото начало на проекта и се надявам. Как го виждате във времето проекта? Защото казвате началото, да, сега се открива. Но как го виждате, с какви намеси, по какъв начин ще продължи, в каква все пак времева рамка го провиждате? Ами аз мисля, че неговата жизненост ще бъде дълга, тъй като вече имам за поне година и половина напред така партньорства с различни артисти и като си така направя някаква сметка горе-долу, година и половина напред има какво да се случва ново с този проект. Междувременно със сигурност ще излезат и някакви нови неща. Най-важното, което не можах сега да постигна смисъл да направя, докато го завършвах този проект, е да направим концерт, тъй като... Е, това ще чак да ви питам, защото живото изпълнение вече, да, нали, е ключово. Но е много сложно, тъй като са използвани инструменти, които не са много често срещани и трябва да се намерят все пак подходящите инструменти за този концерт. Също така и хората, които да свирят на тях. Е, хора ще намерим, ама инструмента, да. Какви са толкова сложни? Ами става просто за удани инструменти, които, да, примерно вибрафон, да речем, трябва да се намери добър вибрафон, който все пак да е в добра кондиция. Намерих вече такъв, така че аз лично имам и баримби и всякакви други ксилофони и така нататък, но въпреки това спецификата е много сложна, тъй като много съм наблегнал и върху самата звукова среда. Нали, звука е изграден от минималистичен, с много малко инструменти в една пиеса, обаче се постига един обхватен широк спектър и слушайки музиката, тя ти отваря пространство, което за мен беше важно. И надявам се просто до, може би, месец-два да направим и този концерт, който да представи тази музика на живо пред хората. Ами да, ще има ли някакво издание? Или... Да, изданието вече е готово. Ще бъде качвано в облаче. Да, качено е за предварително слушане в Bandcamp, една платформа, интернет платформа. Съвсем скоро ще бъде качени във всички музикални платформи през лейбъла, с който подписваме договор. Това е Time Warp Records, така че те ще бъдат издатели на този албум. С тях работиме вече и по много от моите проекти с Coca Mash Jazz, така че се познаваме и общо заето знаеме какво правиме. Така че ще има и силна рекламна кампания от тях, която ще бъде разпространена в цял свят и ще достигне до наистина, дай Боже, много хора. Също така надявам се този концерт, който съвсем скоро ще направим, да отвори така врати и за другите ми колаборации, тъй като доколкото знам, на концерта ще присъства един много интересен музикант. За сега ще го запазя в тайна, но съвсем скоро ще го издам. Да, той е световен музикант, да. Така че... Очевидно нашите срещи предстоят в развитието на този проект. Определено. Така че ви предлагам да сложим скоба за сега, за да си оставим място и за следващите срещи. Да, само искам и на последно място да благодаря на Национален фонд култура, които
естествено гласуваха доверие на този проект и го подкрепиха. Естествено, бе, естествено. И наистина без тях щеше да ми е много по-трудно да го направя, така че наистина сигурно, много им благодаря за това. Те в последната година подкрепят българското изкуство и ние виждаме колко много проекти нови излизат с тяхна подкрепа, така че благодаря. Абсолютно вярно е това, да. Да. Благодаря и на добър час от сърце на проекта. Ще го следим изкъсо как се развива във времето. Благодаря. В пространството на галерия One до 15 октомври може да разгледате изложбата онзи момент, в който койотът пада от скала. Вижте какво хубаво заглавие на Викенти Комицки, куратор е Бояна Джикова. В своята самостоятелна изложба онзи момент, в който койотът пада от скала, художникът Викенти Комицки изследва връзката на човека с природата. В нея е представена серия от скулптури и асамблажи, изградена от природни елементи, намерени материали и скрап. Заглавието е референция към момента, в който в анимационните филми койота тича към пропаста, преминава пропаста, но не пада. Започва да пада чак когато осъзнава, че пада или някой друг герой му посочва. И всъщност гравитацията се активира в момента на осмислене и това е относимо към ситуацията на човечеството и екологичната криза, в която се намираме. Сякаш все още не сме осъзнали нашата позиция отвъд ръба. Изложбата е съставена от скрап материали в голямата си част, като те са някак си оставени, били са част от веригата на потребление и после сме ги намерили в скрап места, където те някакси далеч от очите започват да живеят един собствен живот и се превръщат в нещо друго, което отново свързваме с въображението, въобразяемото на анимационните филми по някакъв начин. Темите, тя е една тема, с която се занимава изложбата и тя е екология. И опитваме се да говорим за връзката между човек и природа от гледна точка наистина на нашия ден, понеже това е много в смисъл важна тема, понеже според мен за първи път виждаме природата като нещо, което до сега не е била. То е като някакъв активен, като някакъв активен фактор, който наистина реагира на нашите дейности, индустрия и така нататък. Тоест, природата вече не е просто фона, бекграунда на човешкото съществуване, а вече започва да отговаря на нещата, които правим. Това имаме всичките тези обекти от сорта на крило на самолет, което е направено в скулптура, което е било крило на самолет, или котви на кораби, които също са, имат отношение към движение. Те се опитват да го спрат, например, и така нататък. Ами надяваме се да провокираме любопитство и се надяваме да провокираме отношение, което е естетическо възприемане на артефактите на индустрията и по някакъв начин да видим как те извън нашия поглед започват да имат нови значения. За финал в днешния празничен ден ще уважим пианистката Анна Петрова, която издаде своя дебютен албум. Младата пловичанка в момента концертира основно в Съединените щати, където и преподава в университета в Луивил. При последното си кратко завръщане в България тя разказа за новия си диск. При следващото има очаквания тя да го представи и в концерт. Първият самостоятелен албум на Анна Петрова носи заглавието «Славянско сърце» и съдържа произведения на трима от най-значимите композитори на музика за пиано. Соната номер 2 от Скрябин, вариации по тема на Корели от Рахманинов и шеста соната от Прокофиев. И тримата Скрябин, Рахманинов и Прокофиев представят една част от пианото като инструмент, която е много специфична, изключително богата, много красива. Представят на пианиста изразителни качества и възможности, които
не всеки друг композитор може да представи. А Скрябин е изключително лиричен, много уподобаващ на Шопен. Той, разбира се, е много повлиян от Шопен. А това е една от ранните му сонати, доста трудна и дълбока за изразяване. А при Рахманинов, разбира се, те са 20 вариации с тема, с интермецо и с кода. И всяка вариация има абсолютно различна техника, абсолютно различна текстура. Някои са много лирични, други са доста саркастични. И вече Прокофиев, разбира се, той е като една от кулминациите на пианистичното творчество. Прави той в тази соната, шестата си соната. И за всеки пианист е като Еверест, едва ли не, да стигне, да може да интерпретира някои от тези трите му военни сонати, както се наричат, номер 6, 7 и 8. За мен шестата соната е, може би, най-любимото ми произведение на Прокофиев. Финалното произведение в албума е от български композитор, ритмично движение из цикъла акварели от Панчо Владигеров. Разбира се, за мен беше много важно в първия ми албум като българка да включа и нещо от нашите композитори. Произведение, което е много весело и представя една част от нашия фолклор и нашия народ, която на мен ми е много мила и искам целия свят да се сблъска с тази част и с това веселие, с този празник, което ритмично движение представя. Дори за типичен космополит като Анна Петрова, родствената близост до тези произведения е важна. Еднакво близки усеща и Бетовен и Шопен, но за дебютния си диск е избрала славянски композитори и е уверена в сближаващите послания на своите интерпретации. Много често ми задават въпроса какво мислиш за ситуацията сега с Русия и с Украина. И те са, разбира се, трима руски композитори и един български, като Прокофиев е роден всъщност на територията на Украина. За мое най-огромно съжаление, музиката и изкуството в момента страдат от политиката, както и композиторите, така и изпълнителите, които никога не се... много рядко подкрепят тази политика, която в момента върви. И бих искала това да бъде като почет към всички музиканти, всички славянски музиканти, и руски, и украински, и български, и всякакви от Източна Европа. За да си спомним, че изкуството е над политиката. Не съм сигурен, че изкуството е над политиката, но няма да влезем в дребнави спорове. Това беше от нас за днес. Утре ни очаква 40-то издание на Златна Роза. Започва пряко включване от Варна. Йордан Камджалов ще ни гостува заедно с Емануил Иванов. Имаме, естествено, солидна порция кино. Но всичко това утре. Празнувайте умерено. Приятен ден!